Здравейте, хора, аз съм Свиен Сте. Добре дошли в поредната ни реакция на Съдби на кръстопът. Вече може би няма да наричам това епопеята на Лазар. Тоест конкретно тези реакции, защото участниците в епизодите на Съдби на кръстопът не са Лазари, те са... лисици. Мъци мърч, включително и ти си лисица, дизайнът може да намерите ето тук, както и долу в описанието. Не забравяйте да се абонирате за Мъци канала и да дадете палец нагоре в подкрепа на тези половин часови Мъци клипове, които често казвам се учудвам, че намирате време да гледате, но явно са ви интересни. Супер, започваме! Този блок в софийския квартал Гоце Делчев, 30-годишният хардуерен специалист Ивайло Лечев живее заедно с майка си. А двамата с майка му случайно да са набори? Ивайло е необвързан и никога през живота си не е имал приятелка. Чакай малко, как така? Човека е на 30 години и сега аз не съм специалист по мъжка красота, но не ми изглежда безкрайно отблъскващ. Аз като всички нормални мъже харесвам жените. Ей, хомофоб! Но съм си доста срамежлив. Вижте ме все пак на какво приличам. Е, на какво? На какво приличаш? Не на какво приличаш, знаеш ли на кого приличаш? Приличаш на Оби-Уан Кеноби. Не съм като Ален Делон. Е, чака, Ален Делон не си. Може би Бенедикт Къмбърбач. И до сега не съм бил с момиче. Добре, втасахме я. Майката на Иво, Мира Лечева, е пълна негова противоположност. Викаш, тя по цял ден обяздва момичета. 48-годишната жена живее с 10 години по-млад от нея треньор по бокс. Който прилича на Астор. Според Мира, проблемът на сина ти не е в неговата външност, а в това, че той е твърде срамежлив и му липсва самочувствие. Добре, съгласен съм с Мира, проблемът наистина не би трябвало да е в неговата външност. Не разбирам сина си. Той изобщо не се забавлява. Да флиртуваш, да ходиш на срещи, това е част от живота. А тъс нещо не ми изглежда като от София. Той е толкова стеснителен и не може да се намери момиче. Ми като е стеснителен, как да си намери? Най-накрая трябва да взема всичко в мои ръце. О, не! Не ми казвай, че ти ще станеш неговото момиче. И да му намеря приятелка. А, добре, така може. Старая се всеки епизод да казвам, понякога забравям. По време на тези реакции обсъждаме персонажите, а не актьорите, които играят. Така че никой да не се чувства обиден от коментарите, които аз или моите колеги влогъри по време на колаборациите правим. Желанията на майка му да намери приятелка на Иво изнервя младия мъж. Един ден тя отива твърде далеч в своите опити, като много нетактично го злепоставя пред негови колеги. Мале ужас, появи се някъде. Ей, каква жена злепоставя само с присъствие? На мене ми стана адски неудобно, защото какво си помислят колегите? Погледнете на я. На толкова години ходи по дискотеки, барове. Толкова години, колкото тебе бих казал. А от друга страна, като гледам колегите ти, мисля, че майка ти ще остане незабелязана. Мира взима микрофона. Леле, какво ли ще прави с него? Посочва Иво и обявява пред всички, че той е чудесен човек. Ужас! Еба ти злепоставянето! Не знам, много ми изложи. И аз естествено си тръгнах. На следващата сутрин идва и шокът. Колата на Иво е надписана с глупави шеги и обиди. Мале, кои са тези лисици, които са направили тези глупави шеги? Със сигурност такива без чувство за хумор, защото Казанова, плейбой номер едно, сърчица, на това ли му викаш шеги? Излизам цялата ми кола на драскана. Това са сигурно с моите тъпи колеги, които им е забавно на мой гръб да се шегуват. И по някаква причина им се намира червило под ръка. Не ги разбирам колегите на Иво. Само за това, че той е стеснителен, да взема да му надраскат колата. Как може режисьора на Съдби на кръстопът да е позволил на тази жена да казва стеснителен толкова често? Тайно от Иво, тя е замислила план, с който смята, че ще му помогне. Ще намеря жена за сина си, каквото и да ми струва. Добре, виждаме, че майката не се отказва, да видим какви ще са следващите и опити да накара сина си най-накрая да топне чушката. Здравей, аз съм Галина. Галина? Не ми ли получи смс-а? Добре, този път може да се получи. В смисъл, Галина изглежда доста добре. Младият, не помня как се казваше, би трябвало да оцени нейната красота. О, Ивче, как си, мама? Добре, мама. Сега ли се прибираш, моето момче, да е да те цункам? Ама виж, мамче, опитвайки се да намериш дъщеря на брат си, сина си, не можеш така да го цункаш пред нея. Това е Галина, намерих я от една агенция за запознанство. Сядай тук до нея. Викаш, съвсем случайно скролваше из агенцията за запознанство и хоп, Галина! Говорете се, запознайте се. Айде, аз няма да ви преча, ще ви оставя. Казвам ти някой колко хубави си ми очи имаш като морето са. О, не! Сега разбирам, че има доста миякащи хора, но не трябва в национален ефир. А като чуя някой да казва морето, продължаваме. Не, благодаря. Ти... не си от тук, май.
Ах ти, Шерлок! Как разбра толкова бързо? Първото впечатление за Иво е, че е много стеснителен, но аз харесвам такива мъже. За всеки път си има влакници. Ама що ми се струва, че на Галина едната и ноздра е два пъти по-голяма от другата? Не мога да стоя в другата стая, идвам при вас. Е, нали щеше да ги оставиш на мира? Какво очакваш да стане магията, докато ти си при тях ли? Какво става, мамо? Ивче, Галина ще живее вече при нас. Айде, ново 20! Еми, тя майка ми вече те е поканила. Аз я разчистих, така че няма никакъв проблем. Как са наобиколили бедната жертва, напомнят ми на това меме. Какви са тези работи? И какви са тези работи, Ивайло? Няма да стоиш цял живот без жена. Красива. А, ето го и Астор, да видим той какво ще каже. Интелигентна. Какво става, брат? Какво ти луд ли си? Как мога да я опосваш на майка ти? О, той май ще го бие. Не искам това. Принцеса бе, човек. Добре, Астор, малко друсам. Майка ми, не знам, тези неща, дето си ги мисли, няма как да стана. Хубава е, да, красива е, но... Най-накрая да получи Галина някакво признание и от тебе. Галина и Мира искат да се забавляват и убеждават Иво да отиде с тях на бар. Погледайте какво се случва тук, такъв е този разврат. Абе, и пенсионер такъв. Този Калин на нищото не прилича. А пък и тази майка ми на тези години. Този бар, този Калин, тази майка ми тези години. А нещо за Галина няма ли да кажеш? Не се чувствам добре, това определено не е моето място. Е, гати отпиването. Значи сега разбирам къде му е проблема на момчето, той просто се държи като 70 годишен. Ивче, защо стоиш мама тука? Като изгонен. Я бързо идвай при мене. Не искам. Нали знаеш, че Галина е там? Ами знае, той затова се отделил. Как не искаш? Ела с мене. Няма какво да си говоря. Поговори с нея, пофлиртувай малко. Няма как, няма какво да си говориш. Няма Тръгвай какво веднага. Да си говоря с нея. Остави ме, моля ти си. Много ме кефи как Съдбина Кръстопът винаги, когато са в бар и се предполага, че в бара трябва да е шумно, те си говорят някакво съвсем тихичко. Главата ме боли от него вече. Ох, много се надявам Галина най-накрая да отрака моя син. Чухте ли това изречение? Да види и той хубавата страна на живота. Тази майка е ненормална лисица. Моля, че се отиди при него, накарай го да се отпусне. Пофлиртувай. Само гледай. Ходи, ходи. Ивча! Да знаеш, с тези танци ще го съблазниш. Айде танцувам, стига се стоял там. Айде. Не мога да танцувам. Ми доколкото виждаш и Галина не може. Няма, не мога. Айде. Кой не може да танцува? Всеки може. Освен ти. Слушаш музиката. Не, остави я. Айде, Иво. Стига, пи, айде, ставай. Ти нормален ли си? Ето го пак. Значи Астор е ангелчето на рамото на Иво ли? Как се казва, ще се забравям да му запомня името? Пусни се малко, разчупи, бе. Не мога. Такава мацка, бе, човек. Интересно ми е, нарочно ли така са му казали да говори? Не мога да го разбера този моя син. Втълпил си, че е грозен, а той не. И как ще е грозен, когато аз съм неговата майка? Малко чупки в кръста. Моля ти се, Калине, сексуалността на момчето и сега е на кантар. Нека не вкарваме чупки в кръста, че ще наклони на грешната страна. Добре, айде на здраве, айде. Ела. И отново много интересен бар, има само 4 човека там, семейство Адамс. След като изпива няколко силни питиета, младият мъж започва да се отпуска и се оставя в ръцете на Галина. По-надолу. Абе тия двамата, какво им става? Всички ми казваха, че правя голяма грешка да му търся момиче, обаче ето на, накрая ще изляза право. Според мен е по-лесно щеше да е да му търсиш нещо под другия пол. Да видим какво става на следващия ден. 30-годишният Иво отива на работа и разказва на приятеля си Мишо за изминалата вечер. А дали е само приятел? След танците какво става? Не знам, не си спомня нищо. Така ще му кажеш ти. Просто те е срам, че си минал селското чадо. Тя къде спеше до тебе? Да, сутринта беше, Флейбо. Супер пич. Нещо разочарован ми изглежда. Ти си машина. Бао, чукни. Виждаме и че бабите пред блока се събират. Остави. Бани и другото. Некъде съм си скачил парите. 300 лева ги няма. Е, това ли са ти всичките пари, нали си? Ай, ти специалист. Това парите е лесна работа, приятелю. Аз ще дам назаем. Имам. Значи гаджето е така да приятеля на Иво се държи като някакъв типичен влогър. Ларш, има пари за всичко. 6 часа по-късно. Иво се прибира от работа. Махмурлукът все още не го е напуснал. Както и тревожното усещане, че снощи е допуснал грешка. Като прави секс, ужас. Как ще го преживее? Мало, прибрах се, къде си? В спалнята сме, Ивче. Ела тук, ела. А, не. Не трябва да ходиш на там, Ивче. Какво
Какво става тук? Каква е тази простотия? Ама пък наистина, каква е тази простотия? Каква е тази сватбена рокля? Божествена е. Какво ще кажеш? Иво, това ми е сватбената рокля. А стига бе! Аз реших, че са ти погребалните одежди. Ви с нощи толкова много се сближихте. И аз си помислих, нали, това. Какво си помислила, бе, майко? И на мен ми е интересно, тя обаче няма да обясни. С нощи беше страхотно. Да. Откъде знаеш, нали нищо не помниш? И да те питам, случило ли се нещо? Какво да се случи? Беше една невероятна вечер. Правихме ли секс? Беше уникално. Това не е да. Странно, защото не си спомням. Доста странно. Ти ме лъжиш. Значи още колко много неща ще ти покажа. Още колко много? Ти до сега какво си му показала? Ти ми покажеш? Да. Махни се от мене, мръсницо. А, ето отново пенсионерската му природа. Защо така ме обиждаш? Отвратителна. Мислех, че искаш да ожени за мене. Кога и с какво ти е показал, че иска да се ожени за тебе? Той е нормален ли? За какъв се мисли? Никога не е имал жена като мен, никога няма да има. Ето го истинското лице на тази селска лисица. Я се вижда. Ако не съм аз да ти обърна внимание, няма сега въобще да се погледне. Ето го този хил търн. И секс с тебе. Абсурд. Дебил такъв. Чули би я, дебил? Тя ме пошепна в хото мръсни и гнусни думи, които не мога да ги изръка на глас. Сега опитвам се да ти влеза в положението, ама наистина си малко смотан. За мен тя е ефтина к***а. Какво? Какво не можеш да изречеш на глас? Такъв човек не може да бъде моя съпруга. Ей, още не е правил секс, ама стандартите му са до небето. Няколко минути по-късно ядосаната Галина е напуснала апартамента. Иво вдига скандал на майка си. Е, това ми е интересно да го видя. От нея по-добра няма да намериш. Красива, интелигентна. Не, не е интелигентна. Сигурно защото е от провинцията не искаш. А, най-накрая да си дойдем на думата. Не защото е от провинцията. Не ми харесва. Не е мой човек. А ти откъде знаеш какви са твоите хора, като до сега не си имал твой човек? Не е мой характер. Не си допадаме. Ама ти ако търсиш момиче с твой характер, ще останеш разочарован. Не си допадате. Накрая пак ще останеш без жена. Добре, той кога е бил с жена по-точно? Писна ми от твоите капризи, да знаеш. Не ми трябва жена, която ходи по дискотеките. Трябва ти и ония твой колега, как се казваше, дето ти е приятел. И защо за мен ще е идеална партия? Ти за толкова кратко време откъде разбра, че не ти подхожда? Как разбра наистина? Иво за пръв път се противопоставя категорично на майка си. Физически се противопоставя на майка си чак. Ще взема най-накрая да си хвана някоя, която ще да е... Само да се приключи този ад. Еми явно нямаш претенции коя точно да бъде, защо да не е Галина? Просто не знам какво да го правя. Даже и гей де, да ми каже. Майката сама започва да се усеща, супер. Един ден мен вече няма да ми има и той ще остане сам. Какво ще прави после? Абе, като ви гледам разликата във възрастта, той би могъл да те изпревари. Още същата вечер Иво посещава приятеля си Мишо. Все по-в тая посока вървим. Мишо е убеден, че в поведението на Галина има нещо много съмнително. Без изобщо да я е виждал. Но Мишо ревнува, разбираме. И вече някаква жена се нанесе във вас е така, без нищо. Викаш във вашия клуб на женобразците такова нещо не се случва. Я виж какво става тук. Някакъв сайт за запознанство. А, ето е тая. Това не е ли тя? Е, това са IT-тата. Просто сядат пред компютъра и половин час по-късно сайт за запознанства. Как го намериха, откъде, не знам. Штрак, има и тарифа. И как казваш так, като клика с мишката? Е, това е професионалист. Па и обявата и актуална манити. И дава пари. Дава пари? Значи е дава пари на майката, защото иска да бъде с тебе. Ма ти какво повече искаш, бе, човек? Жената толкова те желая, че даже пари ти дава. Абе, дай си нова програма. Където снимките излизат. А, сега ще направим тази програма. Знам, че ще стане. Мале, значи е това било да си IT, аз трябваше да запиша нещо с компютри. Хоп. Е, нали беше штрак, сега па хоп. Так. А, так. Ето, виж, тя не се казва така. Е, search by image на Google. Е, гати програмистите. Това е Теодора Николова. И е женена човек. Та, и е обвързана, мани другото. Ами, след като е женена, може би обвързана също така. Иво веднага се прибира вкъщи. И как припка като антилопа. О, къде е Галена? Излезе и най-вероятно няма да се върне. А майката се готви за участието си в маскирания певец. Нали изгони? Как защо?
Аз си ми изгонил. Заради теб от притеснения бръчки ми излязоха. Или пък защото си майка на 30 годишен. Направила съм си маска на лицето. А, маска ли било това? Бе, аз реших, че това ти е лицето. Но Иво поне ще успокои майка си и нейните притеснения за дерматологичните й проблеми. Еми, сега като ти покажа нещо, ще ти излезат още повече бръчки. Но не сега. Ма момиче, познато ли ти? Еми да, това е Галина. Колко пари даде за нея? За такова красиво и необвързано момиче, съответно се плаща повече. А, значи ти си я наела. Добре, тук има една дупка в сценария. Ти нали готвиш сватба за тия двамата? Какво ще й плащаш цял живот да бъде с него ли? Ти като не можеш да се намериш приятелка, за да ти намеря аз приятелка, се плаща. Колко? 700 лева ми замаха. Когато майка ти е дала 700 лева за проститутка, ти дори не си се възползвал от това. Ето ви показвам ти нещо друго. Това момиче познато ли ти? Пак. Да, това е Галина. С обвързан мъж. Откъде знаеш, че обвързан мъж? На мене ми изглежда като нормален мъж. Чакай, че ми ги няма очилата да погледна. Ага. И без очила какво? Само буташ лаптопа малко и си ти. Какво пише тук, Теодора? Значи тя не се казва и Галина. Избрал си е ново име, защото Галина може да го кажеш и без да миекаш, докато Теодора е малко по-трудно. На следващата сутрин Иво е сполетян от още по-неприятна изненада. Той отива до банкомат, за да си изтегли пари, но не може да открие картата си. Ще влезе да изтегла пари. Пишете, ли ще ми изчакат? Еми епизода го снимат за тебе, така че какво да правя, че ти изчакат? Няколко минути по-късно Иво излиза бесен от банката. Ей, каква банка? За 5 минути е готов. Можете ли да си представите? Всичките ми пари от банковата сметка са ми изтеглени. Това е само тази Галина. Взела ми е телефона, пин-кода. Е, добре, айде, пин-кода ясно. Ама ти не се ли усети, че нямаш телефон от няколко дена? Ало, маме. Абе, провери нещо дали липсва в къщи. Много общо казано, какво майка ти искаш да обърне целият апартамент с краката надолу, както каза една. Е, сега втасахме. Тази Галина... Не е Галина, Теодора! Спалнята, Ивче! Абе, ти освен спалнята на друго място ходиш ли? Що ревеш? Всичко, всичко ми е обрала, всичко. Всичко без плюшените играчки в твоята спалня, 50 годишна жено. Ах, тази мошенничка. Жутата ми... Парите, всичките ми спестявания. Колко сърце раздирател, направо ще се разплача. Ах, ти скрадлива лисица! 10 години съм събирала спестявания за твоята сватба. Спокойно, те така или иначе там щяха да отидат. Диамантиния пръстен от баща, че... Е, как е влезнал? О, ето го Астор, той ще оправи положението. Фоста? Галина не оправа. О, не е умрел някой, вие добре ли сте? Е, жената се опитва да ти каже, може само да я изслушаш. Галина? Няма приятелката нищо, на майка. Погледни. Айде, я чакай малко. Сега ще ходи да я бие сигурно. Значи от епизода тук най-много ме кефи, Астор много е готин. Леле, аз бех сигурен. Е, кът беше сигурен, що сватосваше Иво с нея? Бех сигурен. Та, къде на мен само ми се правеше. Щеше ме, даже ме сваляше. Ти представаш си? Е, Саш, гледай какво стана. И какво влезе в туалетната? Какво става? Ще се обадя на агенцията да видим какво се случва там. Ето, телефонът е изключен. Няма такъв номер. А ти какво имаш номер на агенцията на бързо набиране? Всичките спестявания за сватбата. Защо държиш толкова много пари тук? Ами защо? Защото нямам доверие на банките. Еми вече ще имаш. Ти нали знаеш какво стана тук с една банка? Ей, какъв готин референс към КТБ. Поне знаем по кое време горе-долу е сниман епизода. 2 часа по-късно. Мира и сина ти са в полицията, за да подадат жалба срещу измамницата. Разговорът не може да бъде заснет и по тази причина ние изчакваме отвън. Значи не може в банката, не може в районното, снимачният екип така доста си почива в този епизод. Обаче казаха, че нищо не могат да направят. Защото нямат доказателства. Как ще направят? Фейсбука е изтрит, страницата на агенцията е изтрита, телефонът е изключен. Добре, подали са жалба, вървим вече към края да видим дали ще си намери най-накрая гадже Иво. Иво е взел важно решение. Той смята да се изнесе от апартамента на майка си и да заживее самостоятелно. Ми, какво да кажа, най-накрая? Изнасям се в квартал Младост. Казва в кой квартал, ако някой от зрителките на Съдби на Кръстопът се интересува, да го намери там. От полицията по въпроса с Галина нищо не мога да направят. Казаха, че такава агенция не съществува. Вероятно е заминала за чужбина. Лисицата е станала невидима. Какъв е този багаж тук? За къде се стегнал? Изнасям се. И така ли трябва да разбере майка ти, че се изнасяш? Отивам в друг квартал. И защо ще ходиш в друг квартал? При кой ще ходиш в друг квартал? При неговият мъж, приятел, колега, как се казваше? Ивче, на кой ще ме оставиш тук? Моля ти се, миличек. Как моля при кой ще се оставя?
при Калин. Еми Калин си е супер релайабъл. Сигурно още не е излезнал от туалетната. Ма аз не искам да живея с Калин. А тогава защо живееш с него от началото на епизода? И как ще го носиш този багаж? Виж колко е много. Ще ти стане нещо на кръста. Да знаеш, точно това ще го спре да се изнесе. На кой ме оставяш тук? Какво ще правя без тебе? Ами на треньора по бокс! Той ако не може да те защити, със сигурност Иво няма да може. В кой квартал? Кажи поне в кой квартал няма отиваш. Няма да ти кажа. Тя ще разбере като гледа епизода. В смисъл ти каза преди малко на стотици хиляди хора, че отиваш в Младост. Ивче, моля ти се, мама, върни си се. Намеря. Моля ти се, върни се. Моля ти, не тръгвай никой. Собствено място. А той ще си намери, иначе си изнася без никакви планове. Добре, поне няма ли да ме цункаш? Не. Няма да ме цункаш. Бе, как няма да я цункаш? Боже, какво ще правя сега? Имам да кажа нещо за актьорската игра. Можеше тази тъга да бъде изиграна доста по-добре. Той няма да може да се оправи сам. Един сандвич не се е направил. Виж, сандвичи няма да може да си прави, обаче аз мисля, че се сещам какво ще яде, докато е при неговия колега. Да видим епилога. Иво живее сам в апартамент под наем, но най-хубавото е, че голямата му мечта вече е факт. Живее с стария си колега Ники. На една екскурзия до Белград той се запознава с 25-годишната Елена. Както виждаме, Елена е патриот човек, хубаво момиче, по-добре от Галина, само да я чуем как говоря. Картината ми е готова. Харесва ли ти? Е, не, и на тъз картината я готова. Той човек е обречен всички жени в неговото обкръжение да мекат. Да, но това сме ние ли? Да, аз и ти и новата ни къща. Прекрасна. Къде да я сложа? А може и да попитам Ели защо рисува като дете във втори клас? За тук? Нали знаеш, аз разбирам от компютри. От компютри? Все ли нещата се случиха от само себе си? С нея се чувствам много щастлив. Не се притеснявам, не изпитвам страх, който го изпитвах с другите жени. С кои други жени, нали това ти е първата? Никой не знае колко дълго тази жена ще остане в живота му, но със сигурност е едно добро начало. Браво, Иво, честита нова връзка! Това общо взето беше днешния епизод на Съдбина Кръстопът. Отново нямаше съдилища. Ако клипът ви е харесал, не забравяйте да дадете палец нагоре, да се абонирате за канала от някъде на екран, да посетите Мъци магазин в Кондансо, където може да намерите Мъци мърч. И да видите предишната реакция на Съдбина Кръстопът също на екраните пред вас. Това беше всичко от мен за днес. Чао!